Може би никой не забравя своя първи случай. Аз бях доброволка тогава и вместо сигналната телефонната линия пострадала жена от домашното насилие посети нашия офис. Тази жена разказа историята в детайли, аз не я помня, но си спомням усещането, че разговарям с една изстрадала възрастна жена, старица, но когато тя каза своите години в края на своя разказ, аз бях изумена. Всъщност това беше млада жена, съсипана от насилието, от униженията и в последствие алкохола, в който е намирала по някакъв свой начин своята утеха и спасение от домашното насилие. Аз съм извървяла всъщност целия път от доброволец през сътрудник, психолог в организацията. Координирала съм работа на доброволци в последствие на специалистите до настоящия момент, в който ми е поверено управлението на организацията SOS Семейства в риск. Два кризисни центъра, които функционират в Варна. Единия за жени с децата си и другия, който е изцяло за деца, които са пострадали от домашно, сексуално или други форми на насилие. И те функционират 24 часа в денонощието им. Адресите са конфиденциални, което е много важно, тъй като гарантира сигурността на всички настанени там, пострадали от насилие и техните деца. Жена, която е пострадала от насилие с дете, тя се настанява заедно с него. 24 часа има социални работници, които се грижат за потребностите, както и за сигурността. Това са звена, които са защитени и са снабдени с всички средства за наблюдение, за гарантиране на сигурността. Първо ще отидем при децата, после в кризисния, да. Защото имаме да вземаме оттам продукти. Да, някои неща, които за кризисния център. Да. Трябва да вземем мляко за бебето. Мляко за бебето, да. И това е всъщност. Последствие това, което жените получават като подкрепа, е подкрепата, за да се върнат към нормалния начин на живот, да са достатъчно овластени за това да могат да поемат собствения си живот в свои ръце, да намерят работа, да намерят място, което е сигурно и безопасно, на което могат да продължат живота си. Помощ в това децата им да продължат своето образование, също изключително важно, както и поддържащата подкрепа, психологическата подкрепа, която тя би могла при желание на жената да продължи и след напускането на кризисния център. В един от случаите, по които сме работили, млада жена, може би около 28-29 годишна, след неколкократно подаване на сигнали в полицията, предприемане на мерки, дори настаняване в кризисен център и след това отново със своя 10 годишен син, отново направи опит да съживее с извършителя. Имаше един известен период от време, в който нямахме никаква връзка и не знаехме какво се случва в това семейство. Минаха няколко месеца. Тогава тя се обади на нашата телефонна линия. Чуваше се, че в някакво превозно средство. След това разбрахме, че е влак. Каза, аз бягам, аз просто бягам. Не издържам повече и докато остана там, на това място и в този град, аз няма да намеря спасение и няма да намеря покой. Аз бягам, за да спася себе си и малкия и знам, че ще съм добре. И някак си така този влак отнесе като ехо нейните думи. Години след това разбрахме от друга организация, която продължи да оказва психологическа подкрепа на място. Жената е завършила своето образование, започнала работа. Всъщност
Това наистина беше едно ново начало, абсолютно ново начало, далеч от онова на насилието. Всеки един човек, всяка една личност, прага е твърде различен при всеки. Това, което ни е разказала нашата клиентка, предела идва тогава, когато малкото 2-годишно вече дете плачало, докато той нанася побоя, пищяло. Той с пръст посочил към кошерата и казал: кажи или направи нещо, това копеле да млъкне, защото ще го накарам да млъкне аз. И тези думи всъщност са били смразяващи и в първия удобен момент тази жена с действието на своя близка взима детето, най-важните си документи и бяга. Това всъщност се накара да промени живота си, тази ситуация, заплахата към нейното дете. Това, което наблюдаваме ние в рамките на затегнатите строгите мерки, извънредното положение, едно свиване за тише, след това бум на сигналите. Слава Богу, тази година различни фондови организации подкрепиха дейността на подобни социални услуги, което ни даде възможността, освен подкрепата, психологическата, правната и социалната и хуманитарна такава на жертви и на потенциални жертви, които имат ограничен достъп поради наличие на заболяване или увреждане до нашите центрове, да могат на място да им бъдат предоставени материали за услугите, които предоставяме, както и пакети с хранителни продукти. Това, което оставило в мен спомени, много преживявания, които помня до днес, е подкрепата на жена, майка на 2 деца, която за известно време бе настанена и в кризисния център на СОС семейство в риск, и след всичко, което тя успя да постигне, включително да намери своя работа, да се подобри икономическото положение, децата да учат да получават подкрепа от своите баба и тядо, тя все пак под натиска и на финансови проблеми, затруднения, взе решение да заживее отново с партньора и баща на децата, който беше извършител на домашното насилие. Разочарованието на екипа беше голямо. Но всъщност това, което наблюдавахме, е, че повторното и свързване с извършителя на насилие бе изключително кратко. Защото вече 6 месеца тя познаваше свободата. Знаеше какво е да не те контролират. Знаеше какво е децата ти да не се страхуват. И още при първия сигнал, при първия индикатор за това, че контрола започва наново, всъщност окончателно взе своето решение и въпреки трудностите, пред които се изправи от социален характер, икономически, битов, не предприе и до днешен повече не предприе това да се върне в средата на домашно насилие. Може би така след първите няколко дни останала насаме с себе си вече свободна, без контрол, каза: аз искам да работя, аз искам да върша нещо, аз искам да се чувствам полезна, аз искам да се чувствам човек, нормален човек. Жената беше с ниска степен на образование, но сравнително бързо подходяща работа. Тя започна работа като хигиенист в фирма. И изключително старателна, изключително удовлетворена от това, че разполага с времето, свободата си и със своите собствени доходи. Това, което опитът в годините е показал, че от най-тежката, най-трудната, на пръв поглед неразрешима ситуация, изход винаги може да се намери. Стига да хванеш ръката, която е протегната към теб за помощ.
Mm-hmm.